Здравейте хора, сега съм тук. Първите неща, които ще кажа е, ако ви хареса клипа, задължително пуснете, дайте един лайк. Едно ето така, ако ви харесва. Как няма да го кажа, чакай да го кажа. Ето това е Елзинка. Изберете в следващия клип с какво да се забавляваме. Там, със сигурност. Но да, може да изберете каквото вие искате. И да. Така. Сега. От хубавата част, че е слънчево, към лошата и зловещата. Какво стана там? Окей, това беше доста зловещо. Минала доста се поизплашихме. Значи, както тя се гледа. Там има една стайчка, която ще снимам. На площада ни е тази стая. Бяга бе, болечко! Да, и тая стая вътре имаше нещо. Не знам, развалена камера ли беше? Или не, защото със сигурност не. Не, но може и да е. Развалената камера, святка, нали? Като има нещо, тя святка. Не си работи нормално да не святка, ами святка. Е така. Бяга бе! Коман ли беше той? Значи, тъмно се не види. Бърза вече. Нашия бърза. Ето. Значи тази светлина изведнъж се появи при Мирелка. Беше вътре. Била е вътре, май. Да, изведнъж се показала. Заслепила и очите. Разваленци камери, приятели. Не съм сигурна. Имаше нещо като кръв, но имаше и боя. Може да е било разлята червена боя. Не, тъмно-розова боя. Червена, не. Да. Не знам, ако искате вие пишете след клипа. Според вас, кое от двете е? Развалената камера или духът? И